Здравейте, хора! Аз съм Ченчи Минер и сега играем в Булгаркрафт. Не. Аз съм М29-та! What the fuck? Какво правиш? Аз съм тролче. Скачайте долу и ще правим китли. Има някакъв. Да. Аз съм отвърт. Това е първият епизод на сервера. IP в описанието. Аре, Блад! Направи ревю. Аре, бе, някой да го убие тоя мангал, бе. Не знам, ако ще го... Ще опитам да се върши пиповете, ще бамам. Някой да се махне да влезна. Няма, не мога го махна, сега ще пръска толкова. Опа, един зад мен. Разкатай се, бе. Охо. Убит. Хора, ето ви, аз ви го пращам тук да го убиете, да ме хелпвате ви. Аре, бе, то няма ли да умре, бе? Не, не, стига се не бил. Би, ти ма биеш! Бълна го пра. Пра, ще бил с такова. За малко влизам. Аз го целя. Без бутушки, край. Готово бил. Това много стрели зима, по принцип. Ох, излезам. Аре да елате на спална да покажем на хората спална, бе. Спри се, бе. Кой цели? Майка че. Опа, един тук. Опа, чакай. Чайче, тук има един. Я, една искаш да кажа. О, това го... Не, искам аз да го убия. Аре, бе, стигам си... Добре, ти бидър, аз ще убия тебе. Не, бе. Не са пи, че? Не са пи, бе! Само ме пиш. Не, ще хвърваме, бра. Спри, бе, друга. Спри, са. Елко геймър, това ми е тим. Не ми е тим. Ама аз вече не съм. Преди ни беше тима, осакате толкова. Ей, хора, ето го спална. Точно. Дакайте... Той е Крис, ако сте гледали епизодите на Крис. Ей, Крис го правил. Ако сте гледали епизодите на Крис... Ще... Готово, аз шутнам го с лук. Ще ви е по-забавно. Аз колко има и кило? Трябваше да ми видите кило. Трябваше да ми видите моя кило с такова със зло. Тети от гейма ще скача. Знаеш колко ме бе? О, юсък ме човек, юсък майна. То пичо е, най-накрая ще влезна да го убила ли. А, обичам да садам хора. Ми ти нали си такъв садам? Ха, прие го, вау. Аре да то видим. Ай, аз скачам. Той не съм чул. Чувам ли са така на ехо? Да. Да, чул съм. Нищо. Ай, лай. Аз побивам. Ай, аз скачам. Къде сте, бе? То я ще скачам. О, сакадам, Джойна. Той не е реал. Да, знам. Motherfuck you! Мри. Бах, че човека. Как се скрича, как ме се опушил. Да съм аз. Не знае. Ай, как я гима скача. Може би. Значи ще го бием как я гимар, така ли? Аре да го бием. Аре ви няма да е, няма да е тим бе, ти мина няма, ние ще го бием. Аз нали снимате, нали снимаш клип, бе, бас, това не е, това не е клип. Ой, умирай, човек. О, умри, джо. Включил ли съм микрофона? Да. Оля, му зачупи каската, човек, от водата. Той ще измъкне. Абе. Не е толкова, могат са. Той знаеш, умре, той му взима кръв. Умри! Вой! Умря. Кой? Кой го? Ама вътре сайта ми. Не, аз съм, моля те. Ай, давай, ти чуй, бързо чуй. Няма изяда легеднаката. Тя спи с питка, бе, за нубовата да спия с питки. Добре, бе, излизай. Ето, да, искам аз да е това, остави. Готово.
One shot left. Ей, хора, ми сме отваряли за този клип в сервера. За кой? За кого се спираш? За пи-пи-то? Тут няма хора за пи-пи, бе, човек. Ето, току що скучи. Да, да, бе. Ще видиш ли сега или не? Не. Добре. Айде, чао. Няма тим. Аре, бе, хора, оставете го на мен да си пофармат кил. А, дава ти ли? Еми, хора, мисля това да е за този клип. Чай поне да го убим. Сервера. Трябва да го убим. И... Не си познал! Това беше. Надявам се да ви е харесал. И... Така е, бе. Може да бъцинка. Дай на мен, бе. Кога ще помога да сме дължи се. И... Да. Това беше. Бъ...